Исторически избори в Северна Македония. Утре съседите ни избират президент и парламент. Основната тема в дебатите между политиците е как да се реши българският въпрос. Знаете, отношенията между София и Скопие са особено обтегнати от 2 години заради условието Северна Македония да впише българите в конституцията си, за да продължи пътя си към Европейския съюз. От Скопие сега включваме нашия специален пратеник Стоян Нешев. Стояне, здравей! Здравей, Лора! Накъде ще тръгне Северна Македония? Това е въпросът утре, когато, както каза и ти, нашите съседи избират президент на втори тур. Състезават се Гордана Силяновска от ВМРО ДПМН и Стево Пендаровски, настоящия президент, подкрепен от Социал-демократическия съюз на Македония, партията, която досега управлява. За всичко това ще си говорим с Атанас Величков от сайта Трибуна. Казвам ви добър ден. Добър ден на вас и на вашите зрители. На къде ще тръгне Северна Македония утре, когато избира и то 2 важни избора има? Северна Македония от 30 години се върти в кръг, един антибългарски кръг, мога да го нарека. А тръгването към Европейския съюз го правят вече дълги години с самото говорене, с самите действия. Свидетели сме сега на тази последна предизборна кампания с това усилено антибългарско говорене. Реално те лицемерно може би твърдят, че искат да отидат в Европейския съюз и да започнат преговорите, но това не е така. Забравяме, че все пак, че България е част от Европейския съюз и когато се говори против България, се говори също Европейския съюз. Нека да поговорим за кандидатите. Гордана Силяновска, тя спечели 2 пъти повече гласове на първи тур. Тя има антибългарско говорене, това е факт. Тя е против това българите да бъдат вписани в македонската конституция и дори няма да използва предлога Северна, ако стане президент, т.е. тя не признава и Преспанското споразумение. Вижте, коя е тя? Нека да разкажем. Гордана Силяновска е професорка на юридическия факултет тук. Специалист е, мисля, че по конституционно право. Уважаван професор и вече това е 2-ри път като опит да се добере до Вила Водно, ако мога така да се израза. Там, където се намира президентството. Да. Откъде идва обаче тази антибългарска риторика? Тя ли ще спечели изборите утре? Тя е тази, която трябва да даде пълнеж на самата кампания. Те не могат за друго да говорят за някакви реални успехи, освен за това, че трябва да спасяват Македония от лошите българи, които сега трябва да ги преметнем, да вкараме, говориме за тези, които са за влизане на българите в Конституцията. Ще влезат българите в Конституцията, след това всичко ще се остане по-старо и ние ще започнем преговорите с Европейския съюз. Това го говорят политическите противници на Гордана Силяновска. А антибългарското говорене на Силяновска е в нейния политически бекграунд, тя никога не е била близка до партия, която е била с добро отношение към България. Тя е била част от либералната партия, била е част от близка до Бранко Цървенковски, който е абсолютен антибългарин. Тя има и критики към договора за добросъседство между България и Северна Македония от 2017 година, подписан от тогавашния премиер Бойко Борисов и македонския Зоран Заев. Т.е. тя казва, че в този договор не пише, че българите трябва да бъдат признати в Конституцията. Вижте, критики към договора може да имат всички. Например, има отредени критики, че договорът е много общ и че не е толкова прецизен, както Преспанския договор. А позицията на Силяновска е разбираема. С такива позиции имат абсолютно всички македонски политици. Разликата е в това, кой е на власт и кой е в опозиция. Ако Социал-демократическия съюз беше в опозиция и ВМРО ДПМН не подпишеше този договор, абсолютно същите реакции против договора ще да идват от страна на бившите комунисти от Социал-демократическия съюз. Тук няма никаква разлика. Става въпрос за един център, който е антибългарски, разделен на 2 по-големи политически партии, които работят изцяло за своя собствен интерес, без да се, без да се притесняват да говорят против България,
без да се притесняват да залъгват населението си, че го спасяват от не знам си какъв катаклизъм и бугаризация и така нататък и така нататък. И на този фон обаче, както се говори, няма нито един българин в местната или в централната власт на Северна Македония. Открит българин. Точно така. Нас дори не ни попита някой. Да ни потърси, да каже хора. Трябва да ви вкараме в Конституцията. Какво предлагате? Какво искате? Ние бяхме използвани по време на тая кампания, говоря за македонските българи, бяхме използвани като плашила. Като някакви там хора, които правят проблеми. Като някакви хора там, които, заради които Македония не може да започне преговорите. И ние бяхме като оправдание за всички неуспехи на политическия елит тук. За корупцията, за връзкарството, за шуробаджанащината. За всичко бяхме виновни ние. Това беше главният акцент на кампанията. То няма и българска партия. Имаше, но тя вече не съществува. Т.е. утре на изборите за парламент няма да има партия на македонски българи, която да се състезава за депутатски места. Как България реагира на всичко това, което се случи и не само в кампанията, но и през последните две години след френското предложение? Аз мога да похваля позицията на България, в смисъл, че не подпадна под тия евтини провокации, които идваха от македонска страна, от всички партии. Ако се сещате, и Пендаровски имаше едно изявление за македонците в България, дека немале защитени права и така натама. Какво искам да кажа? Ние трябва да бъдем наистина европейци. Когато те искат да провокират нещо, за да стане някакъв скандал и за да се оправдаят в Европа, България трябва да бъде много смирена. И проблемите, които са, да се казват не пред българските журналисти, защото те ги знаят тия проблеми, а проблемите да се казват в Европа. Брюксел да е запознат с този антибългаризъм. Ами Брюксел трябва според мен вече да е запознат. Мисля, че много се говореше. Накратко, ще гласуват ли утре македонските българи? Да или не? Има ли за кого? Македонските българи утре могат да гласуват, ако мислят, че имат за кого, но според мен няма за кого да се гласува. Това не звучи оптимистично, но такава е ситуацията между България и Северна Македония в навечерието на изборите утре тук. Благодарим ти, Стояне, за тази информация. Разбира се, в новините очакваме още информация от теб и детайли по отношение на вота в Северна Македония. Стоян Нешев, нашия специален пратеник в Северна Македония по повод изборите там.